Поредната претенция на главното мюфтийство. Този път мюсюлманското изповедание претендира да е собственик на терен от 630 квадратни метра застроена част и идеални части от двора на училище, намиращо се в центъра на град Добрич. От 1991 година обаче учебното заведение е публична общинска собственост и не подлежи на реституция. Те претендират, че по силата на параграф 5 от Закона за вероизповеданията следва да им бъде възстановен имота конкретно. От главното мюфтийство твърдят, че имат акт за притежание от 1878 година. Също така, според тях, там се е помещавало мюсюлманско училище, каквото обаче никой от Добрич не помни. От гражданин не бих позволил мюфтийството да има някакви претенции, тук, макар че съм турчен, нали, осман са казвам, осман, нали. Това си е училище, не е дискотека или нещо друго. Всеки може да запише детето си и то да бъде ученик във всяко едно българско училище в този град, така че не смятам, че по някакъв начин е предоставено настроение, за да има и претенции спрямо това настроение. В близост до училището се намира една от най-старите арменски църкви, както и много арменски имоти. Хората от този етнос си обясняват претенциите на мюфтийството само по един начин. Просто това са времената, сега е ДПС на власт. За това? Да. Активизиралият се апетит на мюсюлманското изповедание към наши имоти през последните 2 години носи огромни негативи за България. В цялата страна са заведени над 150 иска за владение. Питаме се откъде идват парите за съдебните процедури. Това са свързани с средства, които вследствие на доброто стопанисване на вакъфските имоти се придобиват. С така нареченият от главното мюфтийство ресурс обаче, съдебната ни система през последните години е позволила всякакви своеволия. Дано този път българското правосъдие не позволи мюсюлманско заграбване. Решението на окръжният съд ще бъде ясно на 7 ноември.